Мали, я да видим какво продават на магазина, бе. Ама с една ръка не мога да го обтегна. Циц, пластелин, те децата си играят. Така се дели роленцето. Ето роленцето, това е. Че да го откъстам, ето, сега го махаме. Да, това тие розовите и кафявите работи ги махаме на страна. Те децата си играят, това е пластелин. Да. Ето. Ето как го развивам с една ръка. Сега, ако мога да го защипа на масата, и така тъй да го обтягам. Иха! Това е пластелин. Пластелин. Престъпление. Тия хора трябва да им се счупат ръцете, които го произвеждат. Не на обикновените работници. На шефовете. На шефовете трябва да им се счупи тъпата глава, мръсната глава, ръцете да им се счупи и тиквата, и мозъка. Ето това е. Това ни продават. Пластелин за децата да играят. Плътно. Цака. Ето пластелинче, батко. Пластелинче.